стартира част от функционалността на търговският регистър, т.е. възможността за правене на справки по актуално състояние. Тази възможност е възможна единствено онлайн в момента. Това, което продължаваме като работа и ще се случи в утрешния ден, да могат да се извършват и справки по ЕГН. Това естествено ще отпуши голяма част от стопанския оборот, като например прехвърляне на МПС-та. Сериозен проблем с дефектиране на тези масиви. Това са 4 диска, които са дефектирали. Работи се по отстраняването на проблемите. По-рано от другата седмица не можем да се ангажираме с точна дата и срок. Ще бъде възстановен в пълен обем търговският регистър.